днешното им видео. Ако искате да споделяте за чисто ново канал, тариката Габи и Милко и Надя хора. Ето ги сега. Вие хора. Сега се връщаме. И така хора, пак се върнахме хора. Пак се върнахме. Я покажи какво снимахме. Ай, така вече си тарикат. Абонирайте се за канала Тариката Габи. Тариката Габи и Милко. Хора. Милко. Еде на почивка. И Надя. Имам коса. Не знам защо не ходи. Ти видя ли косата ми? Да. Ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала Тариката Габи, Тариката Милко и Тариката Надя. Сега абонирайте за Тариката Габи и чао!